Захари Захариев, добър ден. Добър ден. Добре дошли, професор Захариев. Преди малко прочетах една новина, която звучи доста обезпокоително. Госпожа Митрофанова, посланничката на Руската федерация в нашата страна, е изпратила нота до Министерството на външните работи и накратко звучи така. Ако не отмените решението за експулсиране, затваряме посолството. Напълно логична крачка от страна на руската страна, като се има предвид първите реакции след изявлението на министър-председателя, които дойдоха от Москва и където се каза, че руската държава си запазва пълните права да отговори на тази изключително недружелюбна мярка, съответно с нереципрочни. Това да се подчертава. Имало ли е в нашата по-нова история такъв момент за затваряне на руското посолство? Ами, такъв случай ние в по-новата история нямаме. Това по-скоро ни връща в дебрите на българската политика след освобожденския период. Знаете, когато, нали, след смъкването на княз Александър Батенберг се стига до една тежка криза в отношенията между младото княжество България и съответно руската страна, и която до един момент води практически до замразяване на дипломатическите отношения между нашите две страни. Но замразяване, това не означава прекъсване на тези отношения. Напротив, диалога се е поддържал по най-различни линии. Тя говори директно за закриване на мисията. А тук говорим за закриване, точно така. Което на практика означава безпрецедентно прекъсване на дипломатическите отношения, което, разбира се, може да се, ако влеземе в традиционния речник, нека, нали, да го обясним на зрителите, това нещо означава скъсване на дипломатическите отношения и може да бъде обяснено единствено по време или в състояние на война между две страни. Да. Такова нещо не се е случило дори по времето на Втората световна война, когато и българското посолство в Москва и съответно, разбира се, руското, когато бяхме съюзници на Германия, точно така, да, съветското посолство тук действат не само пълноценно като посолства, но успоредно с това, с пълния си състав, без абсолютно никакви ограничения от едната или от другите, от другата държавни власти. Добре, този наистина въпрос придобива едни застрашителни размери. Ние не можем да си представим в момента, защото ето консулските служби в Русе, в Варна затварят. Вчера кмета на Русе така излезе с така доста гневно изявление по този повод. Напълно е прав. И тук, разбира се, на ликвидирането на Генералното консулство, което е в Русе, и практически обезсмисленето на Генералното консулство във Варна, чрез на практика ликвидирането на неговия дипломатически състав, означава, че България върви твърдо по пътя на рязко ограничаване на каквито и да са форми на отношения между нея и Руската федерация. Тук бих искал също да обърна внимание нещо, което не се коментира до този момент. Слушаме. Решението от българска страна за ликвидиране на Генералното консулство в Екатеринбург. Да. Не си дават сметка, че тук не става дума само за нашето териториално присъствие на територията на огромната руска страна, но и също за рязко ограничаване на търговско-икономическите отношения между двете страни, защото това генерално консулство беше създадено не само за да облегчи визовия режим между двете държави, но успоредно с това да стимулира цялата икономика на Руската федерация, която е в Урал и която се намира на територията на Сибир, да поддържа активни, градивни, икономически взаимоотношение с нашата страна, с нашите бизнесмени. И до голяма степен дори значителни части от стокообмена между двете държави е свързан с тези региони, които до голяма степен се курират пряко от това генерално консулство. Да не говорим и другото. Тази година руски туристи
ще има твърде малко или въобще няма да има. Можем така да кажем. Да. Но, извинявайте, закриването на това генерално консулство, дори не като временна мярка, а окончателното му закриване, това означава и, че при едно нормализиране на отношенията в Европа, ние практически ще изолираме България по отношение на туристопотока и активната комуникация на гражданско ниво. Второто нещо, което е, това нещо става след като преди това, имам предвид, това беше по-скоро политически ход от страна на Бойко Борисов, на неговия първи кабинет, когато се взе също не по-малко безумно решение да се закрие нашето генерално консулство в Новосибирск и то при наличието на вече определен генерал-кадрен консул в лицето на господин Иван Палчев, нали, който беше утвърден от Министерски съвет. Да. По този начин изолирахме Сибир и Далечния изток, които са едни от най-динамичните в икономически план развиващи се региони на Руската федерация, с България. И сега следващата крачка, нали? Това е Урал и Централна Русия. Ами явно вече, може би, следващото, което може да ни помогне да продължиме по така добре маркирани от Кирил Петков път, е да закриеме и в Санкт-Петербург. Ма явно този ход от страна пък на руската държава и на госпожа Митрофанова на практика им изземва инициативата от техните ръце. Добре, около така руските шпиони, за които говорим напоследък, 70 души, които трябва да бъдат експулсирани. 70 души, значи вижте, от които 37 са дипломати, дипломатически служители, другите са търговци, другите са преди всичко готвачи. Става много неприятно. Сервитьори. Готвача на госпожа Митрофанова и той е вътре. Също, да, също и той е в този списък. А така също, между другото, в този списък се включва и цялата охрана на това посолство, което практически, разбира се, няма как да участва в този шпионаж, защото е на режим сега, на постоянни обаче смени. Обаче става нещо много интересно. Президентът Румен Радев днес призна, че имало негов представител по време на заседанието на съвета по сигурността в Министерския съвет. Да, но вчера той това го отричаше. Значи, негов представител, по принцип, те са длъжни, разбира се, винаги да канят и определение от него представител на президентството. Така че този човек е бил там, но на практика на това заседание, както научихме от добре информирани източници, знаете тази хубава фраза, нали? От наши хора. От закритото заседание на парламента практически не е взимало никакво окончателно, конкретно решение. И както каза президента, не е имало и никакви доклади. Не е имало никакви доклади, а по-скоро след него шефа на ДАНС е получил много ясно и категорично указание, по-скоро може би точната дума е заповед, да подготви такъв списък лично от министър-председателя и еднолично от министър-председателя Кирил Петков. Другия също много любопитен факт, който стана известен, че по време на посещението, нали, на нашата така наречена представителна група в Киев, си спомняте, нали? Кирил Петков е споделил, още тогава е споделил, че аз сега ще им дам да се разберат и съответно ще ги изгоня всички те, нали, от това посолство. Разбира се... Точните думи не знам, да. Не, те се го приели като пристъп на спонтанен гняв, предизвикан от неговите усложнени взаимоотношения, доколкото той може да има такива, с посланник Митрофанов. Не, той президента беше и прав днес, защото след тази среща са изпратили писмо до Министерския съвет, за да им обяснят какви са решенията, които са били взети. Отговорът е бил, няма решение, което е гласувано и прието на този съвет. Абсолютно. Така, че, абсолютно. Той какво да прави, господин Радев? Той нищо не може да направи, той няма абсолютно никакви конституционни правомощия, за да може да противодейства на това безумно глупово решение. Второто нещо, което е, че от чисто юридическа гледна точка, въпросът е действително заплетен и има според мен две възможности. Едното е самия Кирил Петков да даде заден ход и съответно да върне този въпрос като тема за обсъждане в рамките сега, на това правителство. С нещо друго. Нека тази и тема... Второто обаче, което искам да кажа, това е при
невъзможност Кирил Петков да го направи, аз съм почти сигурен, че това няма да се случи, то съответно да се сезира Конституционния съд за това, доколко правомощия е имал министър-председателя еднолично да вземе подобни решения. Така е, но нека да преминем към другия проблем, да, който също е доста интересен и става така доста актуален в днешно време. Госпожа Корнелия Нинова каза, че президента Радев е излъгал днес. Точната дума, но какво става с БСП? БСП е, между другото, уверено, системно и бих казал много успешно, върви към своя залез. С помощта, разбира се, на, или може би по-точната дума е под мъдрото ръководство на своя лидер, госпожа Корнелия Нинов. Mm-hmm. И за това, за което ние многократно предупреждавахме... Само да допълня, в три поредни избора вие имахте отлив. Да. От гласоподавателя. Отлив е, вие много дипломатична фраза използвате, много мека дума използвате, отлив, нали? Имаше катастрофален спад на доверието към тази партия. Mm-hmm. Катастрофален спад и, между другото, пътя, по който тя върви и особено последните така решения и действия от страна на председателя на партията и нейния елитен отбор, практически ни водят и до онова, което предрича господин Костадинов като председател на партия Възраждане, че на следващите избори БСП успешно ще се опита, нали, да мине злополучната бариера от 4%. Или че ще бъде някъде много близо до нея. Вижте, да не бъдем лоши пророци, изборите не са минали. В никакъв случай няма да казвам, че и господин Костадинов е един изключителен пророк. Но искам да кажа, че това, което той казва, до голяма степен за жалост, битува като опасения и вътре сред самата БСП. Не случайно, между другото, ние от платформата Социализъм 21 век предупреждавахме многократно, че нещата отиват в тази посока, че партията трябва да се събуди и да вземе решителни мерки, за да се освободи от корнелианството, като нова форма на, не само на идеология, нова, но и на политическо поведение. Нова дума в политическия речник въведохте. Да. И практически... ако това нещо не се случи, ние вървиме точно към това, което е казал господин Костадинов. И сега, между другото, не знам дали сте обърнали внимание, вчера излязохме 17 души, нали, което го подписахме, с едно съвместно обращение, в което свързваме случая с тези 70 дипломати от руска страна, го свързваме с политическите маневри на БСП около въпроса за нов кабинет. Това означава ли, че започва някакво разцепление в БСП или е само една сигнална лампа, както казва господин Калоян Паргов? Значи, тук практически вече, според мен, времето на лампите, на сигналните лампи отмина. Калоян, разбира се, е прав по отношение на това, че това е сигнал, това е знак, това е повик. Да. Към самата партия, но бих казал, че това е едно вече последно предупреждение, че нещата в България по отношение на бъдещето на лявото политическо пространство са на кръстопът. Че единия път е БСП все пак, което много бихме се радвали, да намери силите за този необходим и очакван обрат, не само в идеологическото си възраждане, но и в своето политическо поведение, а другия път е вече да мислиме за нов субект в лявото политическо пространство, който да обедини от една страна всичките леви сили и от друга страна, разбира се, означава, да отговори на тези предизвикателства. Да, че говорите за бъдещето на лявото, но трябва да се подсили имунната система. Как ще стане това? Това нещо, между другото, то е неизбежно да стане. По една проста причина, че практически, както човек не може дълго време устойчиво да живее на един крак, по същия начин и България не може да живее на един политически крак, на един идейно-политически крак. Mm-hmm. И от тази гледна точка, както между другото, това, което се случи след разпада на СДС, нещо, за което аз още тогава многократно съм писал, доведе не само до разслоението на дясното, така наречено дясно, до размиване. Те не могат да се размиване. Съберат и до сега. Да, обаче... В същото това време, тъй като прасно пространство не само в природата, но и в политиката няма, на политическия пазар се появи субекта, наречен ГЕРБ.
с всичките претенции, че ето, ние идваме за да възродиме консервативното дясно, нали, и за да върнеме облика на българската. 2-3 думи. Вестница. Вие сте от хората, които подписаха този документ. Те ни са малко интелектуалци, свързани с българската социал... А и действащи политици. Да, и хора, които са... Тук е много важно, ето, че имаме хора, които са и от лидерите на БСП през тези 32 години. Имам предвид като Георги Пирински, имам предвид като Мишо Миков. Вие сте в Националния съвет. Не, ние всички вече не сме в Националния съвет. В корнилианството поначало е воинствена агресивна идеология, която не оставя празно пространство за вълнодумство. Тогава да поговорим малко така. Вие наблюдавате отстрани сега работата на, и на съвета, и на всичко, което се случва по висшите етажи на БСП. Как коментирате факта не явяването при президента за консултации? Като една евтина, бих казал, скандална политическа демонстрация. Друго обяснение няма. И това е също елемент от конкретната политика на корнилианството, защото вярното и правилното е в такива случаи и разбира се, като се изпълняват и не само конституционните норми, но и традицията в българския политически живот, да се отиде на тази консултация. Хубаво, нали, господин Гечев е бил силно зает, ангажиран с новия бюджет. Ма извинявайте, в изпълнителното бюро са 23 или колко, не знам вече, души на БСП. Да. А госпожа Нинова е можела също спокойно да отиде, защото не е тя тази, която прави новия бюджет, нали? Добре, вие сте една група. Колко човека подписаха тази декларация? 17, мисля, че бяха. Или то по-скоро беше обращение? Обращение, точно така. И то е по-скоро, бих казал, дори би го нарекал тревожна констатация. Но това не означава, че се отделяте по пътя, който сте поели, пътя на социалистите. Не. Ни най-малко, точно обратното. Ние по-скоро искаме въобще да се съхрани бих казал, идентификацията, нали, на хората от лявата част на политическата сцена, че те са социалисти и че БСП е възникнала и може да съществува единствено само като изразител на тези социалистически леви виждания и убеждения на огромна част от българския народ. Според вас, независимо от всичко, което се говори, как... Примерно лидерката на БСП каза, че няма да се съгласят с премиер отново да бъде Кирил Петков, че вече няма да преговарят. Днес те се видяха в българския парламент и разговаряха един час. Ама естествено. Вижте, тук въпросът е при госпожа Нинова е доста сложен. От една страна тя трябва да отговори на очакванията на членовете на тази партия БСП. Да. Второто нещо, тя трябва да се съобрази с доминиращите настроения на общественото пространство в България. А от друга страна обаче, тя трябва да се опита в крайна сметка и да удовлетвори своето собствено его и своите болни, аз не мога да ги определя по друг начин, амбиции, да бъде активен фактор в изпълнителната власт, да играе ролята едва ли не, както в този кабинет, на задголисният Ришельо, който дърпа конците на управлението, нали, при един, бих казал, безплотен, безволев и безмислен до голяма степен министър-председател като Кирил Петков, който, на когото изобщо не е ясно, между другото, какво значи да управляваш една държава, нали? А пък другият момент, който е за нея е напълно ясно, че следващото раздаване на картите е много малко вероятно. Нейната дама пика ли е тя? Не съм много сигурен. Каква ще бъде? А то зависи. Да. Или дама с пътия, нали? Съответно ще влезе в печелившите карти, в печелившата ръка на управлението в нашата страна. Добре, професор Захариев, вие сте човек, който се занимава и с политология, следите политическите процеси. При такова разбъркване на нещата в сферата, какво ще излезе от тази сфера, когато тя спре да се върти? Значи, нищо добро не може да се очаква да излезе.
Първо, по отношение на този парламент, той е абсолютно безплоден и той не може да роди в този си състав абсолютно нищо, което малко или повече да отговори на очакванията, а и на потребностите на България като страна. Той дори не може да отговори и на очакванията и потребностите и очакванията от България като държава членка на Европейския съюз и като държава членка на НАТО. Ето защо на мене ми се струва, че връщайки се, нали, към класиката, към господин Шекспир, нали, можем спокойно да заявиме, Мавъра свърши своето дело, Мавърът може да си върви. Е, това е вече, да. Това... Отело, си спомняте, да. Нали. Съответно, така че явно този там нещата антураж... Там завършват трагично. Да, вижте тук, да. Тук ние живеем в ново цивилизовано време, няма да бъде да. Толкова трагично и още повече, че господин Кирил Петков, предполагам, че ако не се оттегли в Канада, ще намери друго слънчево знойно място. Защо стана така, професор Захариев? Точно в този прекрасен месец, юли, вместо да ни замирише на море, започна да ни мирише на избори. Вижте, защо ли? Защото, между другото, не само ситуацията в България, но ситуацията в Европа и до голяма степен в света е на кръстопад, е кръстовищна. В случая не случайно използвах Мавъра, защото Мавъра трябва да си отиде, но, между другото, Запада, Съединените щати, на първо място, имат нужда от една нова стабилност в България, която, между другото, не може да бъде постигната чрез тяхното протеже, харвардската, тя не е четворка, петорка или колко са, нали, знаем ли тези всичките юнаци смехотворци, нали, които са в момента в този кабинет, не може чрез една неустойчива коалиция като тази да се постигне. И според мене, това, което е моята теза, че те се връщат отново към основния жокер в колодата, това е президента Радев. И че от страна на Запада, от страна на ръководството на Европейския съюз, или говоря за силните в Европейския съюз, но и включително и на Съединените щати, на Радев ще му бъде даден политически тил, за да може той да се опита съответно да постигне някаква щогоде очаквана от тях политическа стабилност. Чакайте, има и нещо друго. Нали си спомняте преди известно време кого цитира господин Джо Байден в едно обращение, видеообращение към България? Да, Румен Радев и Кирил Петков. Кирил Няма Петков. Какво да говорим повече. Но Мавъра си отива. Да, но има нещо друго. Извинявайте. Ние кой беше, между другото, до Байден в... сегашната среща на НАТО в... Румен Радев. Даже си стиснаха ръцете. Да. Не случайно най-близко стоящият до него беше точно Румен Радев. Е, има там сега. Ако търсим символи, можем да измислим много неща. Не, в тия неща вие знаете, между другото, случайности няма. Той е дипломатически... Те са знаци в политиката. Да, нюанс е много важен, но и тъй като и трябва да отиваме към края. Защо се случи точно в този момент, когато ние наистина трябва да говорим за изхранването на нацията? За парите за образование, наука и така нататък, които никога не достигат. Днес разбирам, че... За нарастващия външен дълг, който е тежко време. Днес разбирам, че парите за култура също са орязани драстично. Ние вече няколко дни се занимаваме с руските дипломати и дали Кирил Петков и Корнелия Нинова ще седнат на една маса. Това не е дневния ред на българския народ. Ами, разбира се, че не е. И тук има само една много простичка цел. Да се насочи общественото внимание, обществения дебат в една посока, която, между другото, пряко не кореспондира с тези социално-икономически проблеми, които висят като дамоклев меч над главата на българския народ. Ето снимката. Да. Да. Но много, много е интересно всичко това, което ще се случи, но мислите ли, че могат да ни очакват и по-добри дни, защото трябва да се намерят силни и смели хора, които да управляват тази държава и да устояват българските позиции. Да не захващаме темата Северна Македония, нямаме време за това. Да. И много са, между другото, много са предизвикателствата, които стоят пред България. И от тази гледна точка на мене ми се струва, като имам предвид сегашните играчи на политическата сцена и нерешени въпроси, не само в политическите взаимоотношения, но и вътре в отделните партии, че ни очаква един доста дълъг, труден, тежък,
преходен период към някаква що-годе стабилност. Очаквате ли да бъде оттеглено това предложение за експулсирането на руските дипломати? Ами, вижте, аз вече казах, че... След изявленията на госпожа Митрофанова. Да, аз мисля, че едва ли министър-председателя, все пак в крайна сметка той е основният играч в целия този сценарий, съответно ще има необходимата политическа и гражданска доблест и смелост да предприеме такава крачка. Това е първото. Ето защо ми се струва, че единствено възможното е, което може, разбира се, до голяма степен да парира нещата, това е да се намерят тези необходими 50 и повече депутати, които да повдигнат въпроса пред Конституционния съд за правото въобще на министър-председателя и да поставят под въпрос законосъобразността на неговото действие. Защото говорим действително за еднолично действие. И още нещо. Госпожа Нинова днес в едно интервю каза, че те ще се завърнат, имам предвид БСП на масата за преговорите, когато продължаваме промяната, предложат друг кандидат за премиер. И какво? И в същото време заглавията звучат така. Кирил Петков объркан. Да, Кирил Петков объркан, съответно Асенчо готов, нали, да заеме, който му е като сиямски близнак, да заеме, нали, неговото място. Кандидати а пък за слава ние, много, да. Много, а пък успоредно с това ние ще се радваме за дълги времена, примерно на министъра на културата господин Атанасов. Благодаря, за това ще говорим отделно. Сега чакаме да приемат бюджета, за да видим дали ще има пари за общините, дали ще има пари за социалните дейности. И дали бензина все пак ще намалее с тези митични 25 стотинки, които ни обещават. Да, да. Обаче минава 4 лева вече. Абсолютно, моля ви се това. Да. Добре, много ви благодаря, професор Захариев. Благодаря ви за днешното гостуване. Най-скоро време ви очаквам отново. Благодаря, господин Колев. И сега е време за реклама.